приемате ли мача Левски с ЦСКА София за вечно дерби? Не, за мое голямо съжаление, вечното дерби умря преди няколко години, на 9 септември, когато беше закрит автентичният ЦСКА. Аз не харесвам това, което се случи там в този отбор и ме яд, между другото, че така се случи, защото имах нужда от истински автентичен противник. Това беше добре и за двата клуба. Сливането с Ловеч и Етрополе, размиването, защото никой не може да отрече, че те загубиха фенска маса. Аз си е много приятели. То няма, даже хора. Нямаше сливане, ами само едно прекращаване. И да, каквото и да е. Какво им пречи с тръгнат от долните дивизии, както бяха тръгнали добре, ко беше и купата ли спечелиха и да си стигнат до А група и да... Автентичното дружество спечелиха купа, една година. Влезаха в Б група и тогава решиха, че трябва да пропуснат една година. Напълниха стадиона на този финал, взеха си го. Идеални условия да продължат да го развият. Защо беше тая глупост? Не може да някой не иска да почне ни стари дългове. Видимо, че заради това. Добре, ама се изсипаха за тия 4 години, откакто съществува ЦСКА София, се изсипаха милиони, милиони и милиони в знайни и незнайни чужденци, с които спокойно можеше да бъдат погасени дълговете. И тогава ще да има една консолидация на червената публика. Да, сега ще има дерби с две ЦСКА-та, което... Как го виждаш това дерби? Ми забавно го виждам. Това ще ми е като матч между Нефтохимик и старото ЦСКА, нали? Общо взето. Но повече симпатизирам на числото, отколкото на тирето. Повече симпатизирам на тях. Сега имат нов треньор. И добре познат и на бургаска публика. Доболка познат, да. Голямо име. Голямо име. Между другото, Сетър ми хареса това, което направи. Определено. Хубав отбор направи там. Така че и очевидно 48 е с добра финансова обезпеченост. Ако не бяха направили тази измама с армията и имаха възможност там да си играят мачовете, според мен щяха да имат и повече публика. Там търга беше за мен надбягване с един кон. Това казвам, аз го наричам измама. Обикновена измама. Тоест, вече по дерби вече не съществува. Ми мен не мога трогни толкова, аз повече се нервирам на мачове с Лудогорец. Защото все пак, днес сме коментирали с Васил, действително огромна част от ЦСКА общност го отрича този отбор, не го припознава като ЦСКА, но все пак пълни публика, пълни стадиона, когато играят двата тима. Не като преди години, разбира се. Значи, тук да изема думата от нашия гост. Много пъти съм ти казвал, добре, какво трябва всъщност да направим? Като знаем, че отсреща ще има, да кажем, 5-6 или 10 хиляди фена на прекръстения Литекс, ние трябва да се останем по къщите и да се оставим отбора без подкрепа. Не, аз не искам да влизам в фенски такъв говор. Не влизам в фенски, питам ние какво трябва да направим всъщност. Ми, що... Плюс това, тук вече говорим за битка, за сблъсък между публики и между идеологии, а не за чисто футболен сблъсък. Окей, но така иначе... От тази гледна точка, да, събират се... Усмивате припознавачите, а вие припознавате на практика този отбор. Кой припознаваме? ЦСКА София. На матч на Лудогорец имаше повече хора, отколкото ще иска. Това беше залог много голям. Да не говорим, че дори когато бием ЦСКА София... Той с Литекс ходихме по много на матч на времето. Когато на времето... То ни бяха един от най-интересните гостувания, ни бяха в Ловеч. Виж, един фен от какво се възпаля, какво угадиличка, да се дразни с приятелите си от другия отбор. В момента обаче един отбор се изложи драматично, припознавайки новия субект, другия отбор геройски крепи своя си. Само с този аргумент спора вече не е интересен. Те спряха да ма дразнат моите приятели от ЦСКА. То няма за какво ти нещата са коренно различни.